добре. Ей, сега ще ви разкажа. Имало едно време една къща. Една къща имало. И в тази къща живеели един дядо и една баба. Автор на тази пиеса е невероятният български автор и драматург Людмил Станев. Той е ваша гордост, варненец е тук, този район е. Той е доктор Людмил Станев, иначе е психиатър. Людмил е един изключително дълбок и интересен автор. При него няма една тема, която да хване, да развие, да кулминира и да завърши. Докато направи това с основната тема, той преплита още десетки, а в книгите му и стотици, подтеми, проблеми житейски, които се опитва да извади, на които се опитва да ни обърне внимание, на които иска да заостри вниманието ни, за да не се затъпяваме социално към тези неща. И това е изключително силно заложено в тази пиеса. Даже когато си говорихме сега с него, защото малко пипнахме, нали, по текста още, той каза, бе, знаеш, и то почва да става трагикомедия. И аз казах, ако направим трагикомедия за деца, това ще е първият случай в кукления театър, когато ще направи трагикомедия за деца. Оказва се, че това е съвсем реално. Защо? Защото детската линия за най-маничките трябва да тече непрекъснато, верно и чисто като приказка. И цялата пиеса се обосновава на народната приказка за звездочелия юнак и неговия кон рогат. А в същото време тая приказка се ражда в главите на трима отрудени хорица, които цял живот мъкнат едни чували и рядко им плащат. И цял живот са гладни. И в приказката присъства като главен герой един салам. Всички се стремят към него и накрая никой не стига до него. Така, това е вече за възрастните, това, което е преплел Людмил Станев. И всичко е с изключително силно, ярко чувство за хумор. Аз си спомням, че на предишната премиера просто така се смееше салона, че актьорите, спектакъла, който е, да кажем, 45-50 минути, защото не трябва да е по-дълъг, за да може да се задържи детското внимание. Спектакълът отиде час и кусур, защото актьорите трябваше да правят паузи заради смеха на публиката. Толкова смях, толкова хубави реакции имаше, защото наистина това се дължи най-вече на Людмил Станев, разбира се и на моята трактовка, разбира се и на чудесните актьори, чиято задача е много трудна, тъй като те играят едновременно по 4-5-6 образа в спектакъла, едновременно играят в жив план и в същото време сами си строят сценичната среда. Тоест, те си създават декори, развалят, правят, струват, измислят, всичко тече ала театър комедия деларте, тоест, че в момента едва ли не се измисля всичко. И дай да видим тук как да стане. Разбира се, всичко е много подготвено, много направено. Аз още като преподавател в НАТВИС казах на студентите си, че ние имаме една основна задача в кукленото изкуство. Когато говорим за възпитание и дидактика, ако доктора дава на детето хапчето или сиропчето и казва, знам, че горчи, но изпи го и ще оздравееш, то ние трябва да му дадем това хапче в лъжичка с мед и то не трябва въобще да разбере, че го е поело, а трябва само да усети насладата и удоволствието от това, че е било на театър. А това, което ще успеем да му вкараме в търсещата му се развиваща главичка, е силата на нашето майсторство, на кукления театър. Особено за деца, когато. Друго сюжет няма да ви разказвам, защото се надявам вие да дойдете на нашата премиера и да видите един спектакъл, с който със сигурност има какво да видят възрастните. Тук е театър за деца от 4 до 104 години. Съвсем спокойно.
Има какво да се види и от деца, и от възрастни в този спектакъл. И ви кана на неговата премиера на 16 от 18 часа.